Сега е вашият заветен час! Тя от 3 години макар. Ма къде се ясна? Чакай, та Леда. Имам две прекрасни. Вече спинча. И днес имам двоен повод за радост, дето ми завършва. Тя му караше колата. Две велики деца също завършват. Много ви обичам. Много видяхме, много се надявам всеки ден да правят бъдете успешни, достойни, млади хора. Искам да се придея с вас и някакво ще така. Успехи, много ви обичам. Но нека не забравяме кой ни кой, когато в 8 клас през далечната 2019 година прекрачихме прага на тази гимназия толкова плахи и несигурни. Тя беше нашата хора, която също за нас начало. Искрени благодарности на госпожа Катя Ковичева. На нас езиците не са ни сила. В 11 клас пред нас държана една жена и положила. Съдийският се взе да ни учи и да наповяда където някъде и се получи. След много написани двойки разбирате. Най-голямото благодаря заслужава тя, госпожа Гергана Тарова. Също така искаме да благодарим на господин Юрий Тодоров, Светла Тодорова и Ирина Цветанова за уникалния професионализъм, защото да ни научите на пътежите си беше чист героизъм. Спасибо! А сега е време да се представим. Първи номера на Всета Катиличка Ошана, втори номера на Патя няма, сигурно при сестрата си Диана. За Бога ще запише цял роман, спойли, заедно с Кристиян. Те винаги имат план и ще
така. После Йордан, вечно неразбран, но по-руски е истински ураган. На Ида гласът ни се чуваше, ама ако знаете как празнуваше. Христо е нашия здравеняк, а бицепса да порасне си му е голям мерак. Буховска е звезда с много имена и скандална личност е тя. Иляна пак модерна и видяна, от двете страница, коя ли е по-заляна? Ема, косата си зелена, изпълва от цялата сцена. Феликс с стилни впечатли и колко ли пъти ни спаси. Казваше, че е деликат, ама така и не му проникна мустак. Вдигната му мерник и на пустия дневник беше изотленник. Пак успя с неговия трик. Къде си бе, Ерик? Любим не знае как ни изтърпя. Дълъг път извървя, добре, че не превъртя. Симонка отсъствията нареди, но под бележки ги уреди. Георги е нашия чаровник и на маса той е още отстойник. Титка пак е вързана на плитка и готова е за битка. Габи, царицата на математиката беше, но пък и с красотата си на челно място седеше. 7:30, кафето ми почти изтина. Идва Пепи, дава Гепи. Отсъствието почти ги закрепи, а хумора му цепи. Навики биологията и върви и в медицинските среди скоро ще се появи. Йоанка се разхубави, изчака всичките дни. Парийско бонжия се оказва и път, и слабо място няма. Храни любовта го превзе, брат все още се увлече. Слава пак е закъсняла. Сигурно хората пак място не остана. Синьоричкото на класа си е Иран и чаровник е там, но закачиш ли го, изобщо не е обран. Юрото по номер последна беше, но по добрина на първо място си стоеше. И така неусетно минаха тези безгрижни години. Пораснахме, но винаги ще пазим в нашата стилка от тази гимназия, защото израснахме и срещнахме истински приятели. След нас много ще има, но по отсъствие няма да ни видят. А сега 12 локомотива да се разбива. И кой каза? Едно! Три!